ние сега отиваме в Пловдив. Новата година започва с добра новина за края на една битка за достъп до лечение, която следим. Мъжете с рак на гърдата вече ще имат достъп до безплатно лечение. Това съобщават от Националната здравноосигурителна каса. Решението пък идва след поредица от репортажи на BTV за DJ Айван, с когото сега Райна Зайкова. Здравейте и на двама ви. Здравейте, колеги от Пловдив! Точно така, новата година започва с добра новина за мъжете, страдащи от рак на гърдата. Повече от половин година ви разказваме за случая на DJ Айван Андреев от Пловдив, който за нещастие се бори с рак на гърдата. Още юни месец здравната каса в Пловдив му отказа скъпоструващо лечение с тази инжекция Фулвестрант. Половин година обаче ти сам си намираш тази инжекция. Трудно ли беше? Как успяваше да се снабдиш? Благодарение на BTV, да сте живи и здрави. Хубава нова година късмет. Лекарите, които ме лекуват, пациентски организации, частни лица ми предоставиха, така че успяхме да изкараме годината. Така, след като първоначално направихме репортаж, юни месец, един месец по-късно, юли, здравната каса каза да, ще има лечение за всички мъже с рак на гърдата, ще се отпуска тази инжекция, но това не се случи по различни процедурни нарушения. През това време казваш, че си набавил инжекцията от различни организации, но декември месец ти получи едно обаждане от здравната каса за решаване на проблема? Да, един от заместник директорите ми се обади. В началото ми обясни с много термини, след това човека беше така учтив да ми обясни като на човек, който не е медик, че са намерили начин да може аз и всички хора, които се нуждаят от това лекарство от 2 януари да го получаваме. Обадиха ми се от болницата, в която ме лекуват, че и те са информирани, че вече ще разполагат. И няма да се притеснявам всеки месец дали ще го имам. Защото при това лекарство е много важно през 28 дни да се поставя инжекцията. Да, след като първоначално от касата бяха казали юли месец, че ще дават това лекарство, то така и не се случи заради различни процесуални нарушения, разпоредби в закона, характеристика на лекарството. Адвокат Кристиян Гьошев, който заведе дело в административния съд в Пловдив, заради отказа на здравната каса да отпусне това лекарство, с мотива му беше отказано на DJ Айван, че не е жена, а мъж. Да, не е постменструално болен, така се мотивира здравната каса. Това решение беше отменено от административен съд Пловдив. И в момента здравната каса в Пловдив, чрез директорката си Йорданка Караиванова, много държа да й спомена името, за да може, когато напишат един ден хората в Google нейното име, да излиза именно, че тя е постановила този скандален отказ. Те обжалват решението, с което административният съд отменя, и все още делото е висящо. Може би в момента пътува към Върховния административен съд чисто физически. Очакваме до месец-два, с оглед и фактическата обстановка, тъй като се касае за живот спасящо лекарство, делото да бъде във Върховния съд да се гледа. Делото тук в административния съд беше септември месец. Касата беше осъдена за дискриминация. Касата не беше осъдена за дискриминация, касата беше осъдена с мотиви, че има дискриминация, но беше отменен отказа, тъй като това не е производство по защита от дискриминация. Това отделно. Такова производство има в комисията, както знаете, за защита от дискриминация. В общи линии, според мен, здравната каса в Пловдив са едни наглеци и толкова време тази госпожа Йорданка Караиванова не излезе пред обществото със своите очи, своето лице, да каже: да, аз съм тази, която постанових този скандален отказ и така да поеме своята отговорност, но това не се вижда. От здравната каса в Пловдив обясниха, че решението се взима от национално ниво. През целия месец декември водихме кореспонденция с здравната каса в София и най-накрая януари месец, от 2 януари всъщност мъжете като DJ Айван, надяваме се вече да няма абсолютно никакви пречки, ще получават това лекарство, но за целта от здравната каса казаха, че всички хора като DJ Айван, мъже като DJ Айван, трябва да влязат в болницата и там на място да им се постави това лекарство. Да, казаха ми, че в болницата. Аз се радвам, защото там съм много доволен от начина, по който
ако щете, ми слагат тази инжекция, защото тя е твърде специфична. Трудно ли беше за вас тези 6 месеца? Не винаги е лесно да се говори за болест, но и мъж да говори за рак на гърдата. Подкрепиха ли ви други хора? Ами, най-вече чувствах подкрепата на семейството, на вас, като казва вас, имам преди всички в BTV, защото се оказа, че на други решението излиза за 10 дни, за дни, да някои даже се хваляха за часове. При мен почти 2 месеца. Един ден по-рано ми се обадиха крайния срок, което беше доста тягостно да не знаеш какво става, защото се обаждах в здравната каса, казват ми чака решение. Едно чакане винаги е тежко за един човек, който е зависим от лечение. Но вече съм щастлив. Нова година, нов късмет. Добре, благодаря ви. Така приключва това наше живо включване. Надяваме се всички мъже, които страдат от рак на гърдата, вече да нямат пречки и проблеми с набавянето на тази животоспасяваща инжекция фулвестрант. Хубаво е, когато усилията и упоритостта в името на справедливостта се възнаграждават. Радваме се ние, че тази история завършва по този начин.